как да рисуваме ръце. Взимаме молива И рисуваме с него ето такъв кръгоъгълник. След това пръстите трябва да са разделени на няколко части. Междувременно не трябва Моля ви се, не ги правете на една единичка. Моля. тези пръсти са на ето тази наша кукла. Не, това не са, тя няма пръсти. О, има. О, няма да. Правиме така и на другата ръка. Казахме ви, не ги правете на единички. Моля ви. Мисля, че са ти достатъчни 5 пръсти. Това са 4, може биш. Мога. Знам, тя ще разкоеш май палеца. Палецът е разделен само на две части, като и той трябва да е малко по-малък, но и по-дебел. Взимаме си молива и таковаме, очертаваме. Като деликатен начин. Какъв деликатен? Добре. И разделяме тук това, защото това е тази част от ръката. И може да... И това е само дланта. Да, дланта ли се казва, ти ще ми кажеш. Да, дланта се казва. Защото помня по гимнастика. И трето къде? правим така. Ето го тико като ръце. Еми защо е толкова голямо? Сега трием тези линии. Бум! И сега просто са по-красиви и готови сме. И взимаме един хубав хартиен молив. Да. С него се рисува деликатно. Защото може да И се с него не рисуваме. С него много лекичко да се натиска, защото може да се щупи. То е нещо като пастил. Ето как изглежда. Какъв пастел? Ето така. Аз и хората не са много умни. Ето така изглежда. Ето, толкова иска да ви го покажа. Сега, чакай, взимаме молив и правим тези черти тук. Да, защото... Ама по-лекичко. Защото това са най-важните, вените. Това не са вени, аз слънце. Аз слънце.